И така, здравейте, приятели! Много съм аз, Памучето, а вие сте в канала на Mantis King GT 2022 и днес искам да ви покажа какъв тунинг направих на Mantis X, на кабо Mantis X. NFC-то, ето. В предното видео видяхте, съм сменил формилото. Формилото е много платино. Отделно сложих и огледалото, което бях махнал преди, защото без него не може. Както забелязвате, съм сложил и нови грипове с червеничко отстрани и големия тунинг силиконови дръжки за ловчетата. Най-големият тунинг, който е много важен, ето го Памучето. Здравейте! Най-големият тунинг, който направих, не само който съм направил, е именно готиния хвар на кабо Mantis King GT, Wow Flarion и всички други модели. Погледнете. Направо е топ. Много добре. Стана тунинга. Фарчето, мигачи съм преместил. Сега ще ви го светна. Фарът има 3 режима на работа. Къси, дълги и мигалки стромп. Стромп или стромп, как се казват, не знам, секунда. Пускаме. Ето. Да погледнем как свети. Мале. Той няма фар. Няма друг такъв Mantis. Ето го. Така. Отдолу се свети готиното RGB осветление. За да сменим режима, спирам, пускам. Това са късти явно, свети по-слабичко. Ето. Късите. И за промяна на режим гаса и пускам. И това е мигалката, така наречения стромп или как се казва, не знам. Това просто е уникално. Не може да се гледа направо. Много яко. Ето. Гасим фара, че свети много. Пускаме мигачите. Показвам. Отново. Ето. Виждате се страхотно. Дори с включен фар. Това е даже на дълги в момента. Мигачите пак се виждат. Просто уникално. Очаквайте скоро да ви покажа и как свети вечер в тъмното. Сега мога тук да ви угася интериорното осветление. Да ви покажа в гаража как се вижда, но в гаража не може да се направи точно правилна преценка на силата на светлината. Секунда. Ето, пълно тъмно. Свети се невероятно просто. Гася, само мигачи. Къси. Секунда да спра. Мигачите, късите. И гледайте. На стромп режима направо тук става дискотека. Качена работа. Дълги. Ето. Фара ви изглежда, че свети на точка, но когато се гледа на пътя, като тръгна да карам, движение, се свети направо уникално. Това е за сега от мен, маняци. Очаквайте скоро включване с един нощен клип, да видите как свети на пътя машината. До нови срещи, приятели!